хора, в това видео ще отворим няколко Legendary Stardropа, а те не са малко. Ще отворим цели 5 Stardropа. Точно така, чухте ме правилно. Ще отворим всичките ето тези Stardroпове. Това не са малко Stardroпове. Надявам се да ми се падне нищо яко. Гледайте до края на видеото. И сега аз предлагам да започнем, но преди това, ето сега ви показвам от този евент. Получавате всички тези неща, тези стардропове, XP, някакви сезонни глупости, но най-важното е тези всичките стардропове. Предлагам да започнем. Моля ви се, Supercell, дайте ми нещо яко. Добре, Hypercharge на коле. Окей, не е нещо яко, но става. Следващия стардроп. Моля ви се, бролер. Не, това е скин, нали? Да, това е скин на Бел. Як скин, но не ме съжалявам, но аз не използвам скинове, да си давам парите за скинове. Аз искам герои. Добре, хайде, моля ви се, нещо яко. Hypercharge на Нита. Явно така ще го караме. Останаха още 2 Legendary Stardropa. Сега ще отворим предпоследния. Да видим. Моля ви се! Скин на Франк. Да, Кейвмен Франк. Окей. Имам чувството, че това е някакъв скам и нищо няма да ми се падне, но все пак да видим. Моля ви се, Supercell, нещо яко. Вие искам да ме скамвате, както стана с 100 Stardropa. Моля ви се. Star Power на Джеси. Не, тези хора просто ме скамаха. Не ги отваряйте тези Stardroпове, не си заслужават наистина. Просто нямам думи, хора. Сега, какво ми се беше паднал? Да, този скин на Франк. Още един скин, мисля, че... Да, Бел. Як скин, обаче аз просто не използвам толкова скинове. Това смотания Hypercharge на колет. И още мисля, че... Да, ето този Star Power и мисля, че Hypercharge на Нита, обаче къде беше Нита? Къде е Нита, бе? Ай, стига, къде изчезвате си? Къде изчезва Нита? Ето. И Hypercharge на Нита. Но аз не играя с тези бролери чак толкова много. И трябва да ги апгрейдна, за да използвам Hypercharge. И точно за това не ме кипят. Хора, чувствам се малко скамнат. Но вие може да се абонирате за канала, да дадете лайк на това видео и да пишете в коментарите какво ви се е паднало. Аз за сега, чао!